Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един малък, много комфортен, уютен апартамент, който се намира в сграда Кинг Самуил, буквално на няколко минути от центъра на град Банско. В апартамента се влиза през едно доста просторно антре, където има място да се направи шкафче за обувки с закачалка или направо цял гардероб за дрехи, който винаги е нужен. Тук е разположена и банята с душ кабина, бойлер индивидуален, всичко как си му реда. Абсолютно не е използван. Много рядко използван този апартамент, почти чисто нов е. Това е холът, който е голям, просторен, с камина. Нямаме балкон, но пък сега ще обясня. Камината е с водна риза. Тук са контролите на водната риза. Показвам, а тук отдолу в това е самата помпа. Така че като се напали камината, тя се настройва и целият апартамент се отоплява на нея. Ето го холът, сега ще го покажем от различна перспектива. Както виждате, апартаментът е слънчев, много хубав, до обяд е имало слънце тук и е много топъл. Дори в момента не е отопляван от месеци, може да се стои буквално без връхна дреха. Ето е камината, имаме маса за 4, малка холна маса с диванче и телевизор. Чакайте тук да покажем камината по-добре. Тя е с доста голяма врата. Тук може да се сложат и по-големи дърва. И през студените месеци да се отоплява целият апартамент само на дърва. Шапката е от масивно дърво и камък. Ето показваме. Страхотна работеща камина с водна риза. И във всички стаи имаме свързани радиатори. Ето показвам, които се отопляват от водата. Това е малък разгъваем диван и тук се вижда и кухнята. Тя не е много голяма, но напълно оборудвана. Печка горение, почти чисто нова. Едва ли използвана скоро. Ето, като имаме и вграден хладилник, между другото. Показвам камината от тая перспектива и самият апартамент. Както казах, малко апартаментче, много комфортно, много топло, много приятно на минутки от центъра на град Банско. От тук, от коридора се влиза и в спалнята. Тя не е много голяма, но е много комфортна, удобна, с хубав прозорец. Сутрин ще има слънце до обяд. Показвам голямо двойно легло с нощни шкафчета. Сега ще покажем и гардеробът. Имаме голям гардероб. Виждате радиатора отдолу, свързан към водната риза. И малка тоалетка. Както казах, в коридора също може да се направи гардероб при нужда за повече багаж. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.